кухненски робот и всичко става наистина по системата много бързо, много лесно и много вкусно. Така. С по-леко бъркане прибавяме белтъците. Подаваш и белтъците, за да стане пукав и този сладкиш. Между другото, аз искам да взема един такъв готов сладкиш и да го покажа на зрителите. Мамма мия! Отгоре украсен с целувки. Отгоре украсен с солеки. Тук има сол, ключ и петолиния. Вие може да, уважаеми зрители, трябва да го гледате ето така. Какво символизира сега този сладкиш? Това символизира нашата група. Тя възникна преди повече от 10 години и в нея членуват най-различни хора с най-различни професии. Професионалисти са нашата ръководителка и природнинска, всички останали има инженери, има учители. Събирате се по интерес. Да. Добре, какво се случва с този сладкиш? Ами това се слага сега да се пече. Това се слага в една тавичка. Пропуснахме само чисто масло. Чисто масло. Веднага дава масло. Колко минути на каква температура печем? Ами печем на средна, първо около 180 градуса. 180 градуса. Значи към положението добавяме и колко масло да печем? Ами, което лъжица. Маслото намаза на тавичката, се наложи се намаза на тавичката. Уважаеми зрители, вие си запишете списъка с нужните продукти, защото състав Златизани чака отново своя шанс, за да ни попее вкарваме това нещо да се опече в курната и ще се видим след малко. Пиква с бисквити. Нужните продукти. Около 2 кг предварително сварена пиква. 1 чайна чаша прясно мляко. 3 яйца. 1 пакетче обикновени бисквити.